Започнахме. Тренирай. Тръгвай. Най-известната целголарка на 21 век. Свири Моцарт. Моцарт? Давай с Моцарт. О, искам тапи. Ау. Воу! Само да не чуи Моцарт, че тогава какво ще стане. Да ни каже някой, че не може да свириш на цигулка. Оле! Бурни ръкопляскания! Ау. Мисля, че трябва да порепетираш още около 127 пъти. Притесни се вече пред публика. Притеснява се пред публика. Извиняйте, просто притеснява се пред публика. Следващия път ще бъде по-добре.